Станислава, здравей, добре дошла. Здравей, Марио. Добре заварила. Много рядко ми се случва да срещна някой, който има толкова разнообразен опит, че да не мога да се фокусирам върху един аспект от неговата кариера и от неговата личност, но в момента наистина имам мишмаш от теми, с които искам да се ангажираме с теб. Но като за начало искам да се върна малко назад за теми, които други участници на нашата сцена говориха, като Тамара, която не виждам в момента, която говореше за неравенството чисто в професионалния път, който извървяваме като мъже и жени. Интересното в твоя кариерен път е, че ти тръгваш от банковата сфера, която е така доста известна с това, че поставя доста предизвикателства пред дамите. Какво те мотивира да влезнеш в този коловоз? Марио, това беше преди много години. Бях на 23, когато за първи път прекрачих прага на един клон на Unicredit Bullbank. Защо реших, че с това искам да започна професионалния си път? Ами бях мотивирана и вдъхновена от моята Леля, която е един от най-така утвърдените и големи банкери за мен в България. Управлявала не една банка и всъщност тя беше моят пример в живота, че няма бариери за жените, дори в финансовия свят. И винаги по някакъв начин съм искала да приличам на нея. Затова така съвсем целенасочено избрах да тръгна към банковата сфера. Затвърждаваш идеята на този форум, че силният женски пример всъщност може да е много полезен на редица млади дами, но не се задоволяваш с това да щупиш табутата в банковата сфера. Продължаваш кариерния си път в други сектори, които са също толкова предизвикателни. Разкажи ми, кои бяха основните предизвикателства, които срещна по този си път и как успя да ги преодолееш? Ами, аз всъщност моето семейство са предприемачи и винаги съм имала добрия пример за това. Живота ме отведе в областта на логистиката и транспорта и заминах за Испания, където живеех със семейството си в продължение на 2 години. Създадах една от така добре позиционираните български компании в областта на международния транспорт, която всъщност в периода, в който бях в Испания, беше дъщерна фирма на една от най-големите испански компании в областта на логистиката и транспорта. Беше предизвикателство за мен в няколко посоки. Една от тях беше, че когато заминах там, аз не говорех езика. Всъщност говорех английски, немски, испански не. В рамките на около 2 месеца успях да науча езика до такава степен, че аз нямах никакъв проблем да управлявам дружеството и фирмата. Другото голямо предизвикателство беше, че това е една сфера, в която предимно работят мъже. Съответно и служителите са мъже. И да изградиш авторитет и да бъдеш ръководител на тези хора беше истинско предизвикателство. Тоест, до голяма степен още тогава започнах да си служи с психологията, защото наистина да ги накараш да те слушат, нали, беше абсолютно невъзможно в началото. Но се справих. След което се прибрах в България и този бизнес остана развит от мен, но предаден в ръцете на други хора, които да продължат неговия мениджмънт. Наложи се да започна кариерата си отново, да структурирам живота си отново и всъщност за момент, за няколко години се върнах в банковата сфера. Бях менеджер на един банков клон, след което се занимавах с европейско финансиране и проекти към Българо-американската кредитна банка, докато в един момент просто не осъзнах, че моята страст е в предприемачеството и така живота си ме поведе. Гмурнах се в нещо отново съвсем непознато в областта на интериорния дизайн и производството на мебели. Създадахме един бранд в България, който не беше познат до този момент.
Фирмата сега е с едни изключителни позиции. Това е една от водещите компании, която произвежда мебели по индивидуален проект и смея да твърда, че се нарежда до водещи италиански фирми, с което истински се гордея. За съжаление, подобно на първия път повторих един модел на поведение, в който смесих личните си взаимоотношения с бизнес взаимоотношенията. Подобно нещо се получи и в логистичния бизнес, който управлявах. И пътя ми ме отведе към това да се обърна малко повече към себе си и да започна с моята вътрешна трансформация. Естествено, все още съм част от екипа на фирмата, но съм се насочила към саморазвитие и това да помагам на хората в изграждането им като личности в областта на предприемачеството. Тоест, твоя кариерен път, предизвикателствата, които си срещнала, всъщност са твоята движеща сила, нещо, което ти е помогнало да откриеш твоята настояща страст. Но да откриеш своята страст е едно, но да се увериш в това, че можеш да я сграбчиш и наистина да осъществиш пълния си потенциал и да можеш да помогнеш максимално на хората, които идват за помощ при теб, е съвсем друго нещо. Как подходи към това да се увериш, че имаш това качество да им помогнеш на тези хора? Ами всъщност то не стана толкова бързо. Реално паралелно с изграждането на бизнеса, аз все повече усещах, че имам нужда да разбирам малко